Полша изпревари Франция и се нареди след САЩ и Турция по численост на своята армия. Косвен признак, че поляците ги готвят за курбан в Украина. Думица на Боян Чуков от неговия телеграм канал Матрицата отвътре, за който, разбира се, ще ви оставя линк в описанието под това видео. Подготвил съм за вас, освен това изказване, още няколко неща, които той каза по тази тема, които смятам, че са достатъчно интересни, на които трябва да им се обърне внимание. Сега, това, че поляците ги готвят за курбан в Украина, това е от самото начало, когато стана ясно за това, което се случва в Украина, разбира се, и още от преди това, сами знаете за проекта Триморие. Този проект Триморие е изключително успешно, бих казал, невероятно добре лансиран от Съединените щати, и това е нещо, за което поляците няма как просто да не се хванат на върицата. Когато Съединените щати ти обещаят нещо подобно, да кажем, че този проект Триморие е нещо, представете си, с статута на Сан-Стефанска България. Като значение имам предвид. Защото самото Триморие, сега малко ще се върна назад, самия проект, той е много стар. Самия проект Триморие, той се заражда малко след създаването на модерна Полша, след Първата световна война. Той си е полски проект, проект на Пилсудски, и това е някакъв вид връщане обратно на полско-литовската държава. Жеч Посполита, както е известен в Полша. Този проект, той в сравнение от тогава до сега, той е претърпял изменения. Изменения, които са така нагласени, че да попадне в сегашната геополитическа риторика. По принцип, когато говорим за първоначалния проект, той включва Полша, Литва, Беларус, Украина, части от нея. Сега тук вече говорим за Триморие, което, т.е. този проект, който трябва да олицетвори новия Жечко Сполит, така наречено Триморие, включва Румъния и България. Това е естествено притеснително за нас. Сега никой не казва как точно ще изглежда едно такова нещо, защото едва ли ще е държавно образование, но при всички случаи ще бъде проект, който силно да ангажира държавите участнички в него. Та, Съединените щати пуснаха въдицата, поляците се хванаха, да не говорим, че умишлено полската икономика така дигнаха доста нагоре, за да може Варшава да заприлича на някакъв нормален западноевропейски град. И тук вече поляците са с голямата кошница. И между другото, можем ли да им се сърдим на тях? Ами, не, всяка държава си гледа интереса в крайна сметка. Още повече, че Полша си има така определени комплекси от страна на Русия. И чувството за реванш винаги съществува в Полша под една или друга форма по отношение на Русия и Германия. Тук те виждат невероятен шанс под шапката на американците да успеят да възвърнат нещо, което им е отнето. По тази линия разбирате, че Полша може да свърши много, много големи бели. Сега ще продължа и с цитатите от господин Чуков. С лансирането на проекта Триморие от Доналд Тръмп, Полша вижда своя шанс на фона на умираща, деиндустриализираща се Европа. Варшава се опитва да поеме юздите на ново регионално лидерство, заменяйки Германия като геополитическо острие. Също така да дублира военната значимост на Турция за НАТО. Това, пак казвам, са много високи амбиции за Полша. Тук господин Чуков казва, че по-точно уточнява кой е лансирал новия проект Триморие, това, което обясних преди малко, но тези високи амбиции са много опасни за цяла Европа. Защото да замениш Германия икономически и същевременно Турция военно, това е, извинявайте, обаче сферата на научната фантастика. Ако говорим за държава като Полша, която има няма 40 милиона население. Оставете това. Полската икономика, изкуствено напомпана последните години, сега изкуствено се помпа военната индустрия, т.е. това, че военния персонал би останал редовния над 200 000 души, това по какъв начин точно ще респектира, да речем, Руската федерация. Много, много опасна линия хващат Полша, много опасно се пускат по една пръзалка, която при всички случаи, между другото, ще е успешна за Съединените щати, защото това, което се случва в Украина, единственото, което губи Съединените щати в момента, е пари. Докато Руската федерация губи и пари и хора. Така че това отношение,
ако можем след Украина да впрегнем още някой друг там, добре дошло за нас, още повече, че поляците ще хвърлят много повече ресурси, много повече хора от, както се казва, от собственото си имане, отколкото украинците. Така че това е нещо, което Съединените щати към момента с това управление, което имат, сигурно е нещо, което ще им бъде от полза лично на тях. Сега, друг е въпросът, че се поставя въпросът, Доналд Тръмп лансира проекта Триморие, същевременно говори за спиране на войната в Украина. Тези две неща малко се самоизключват на този фон. Ако преди войната, това да кажем под някаква форма е било възможно, под някаква частична форма казвам, чрез някаква дипломация между Полша и Русия, Брюксел и Русия, САЩ и Русия, да кажем, на чисто дипломатично ниво, да кажем, това е можело да се случи, но сега, когато са толкова остри отношенията и когато е или-или ситуацията, става много сложно за този проект Триморие и това, което Тръмп се опитва да лансира. Продължаваме с следващото, което казва Боян Чуков. Съобщава се, че в Полша се изгражда масивна нова инфраструктура, за да се подкрепи и усили една предстояща европейска война срещу Русия, въпреки че същото се отнася и за други нации в региона като Румъния. Букурещ в последно време силно се радикализира по отношение на Москва и напористо търси своите интереси в Молдова и Западна Украина. Румънците открито приемат на своите военни летища американските бомбардировачи B-52 и предназначените за ВСУ F-16. В обозримо бъдеще това може да донесе ситуационни ползи на Букурещ, но в дългосрочен план румънците рязко увеличават вероятността тяхната територия да стане обект на руски ракетни и всякакви други атаки. Тук господин Чуков вече намесва и Румъния в своя анализ. Румъния, за разлика от България, е още по-вързана с така да кажем, военните идеи на Съединените щати. Можем да кажем, че повече поддават на това, което Съединените щати се опитват да лансират като идея, а именно да се окажем направо да се предостави земя за операции срещу Русия. Сега, че Русия се оглежда за Молдова и Западна Украина, в крайна сметка в това състояние, което се намираме, е нещо абсолютно нормално. Преди време, между другото, бях чул, че Румъния ще допусне Молдова в Европейския съюз само ако Молдова е част от Румъния. Тук обаче излиза отново на дневен ред това, че в Молдова има доста рускоговорящи. Наречете ги руснаци, наречете ги както искате. Това е нещо, което Русия ще излезе и ще го постави като въпрос. Разбира се, ако Румъния продължи да натиска в това направление за Молдова. По отношение на Украина, там амбициите станаха много. Аз разбирам защо румънците имат такива намерения, разбирам защо поляците имат такива намерения, разбирам защо унгарците имат такива намерения. За Русия няма да коментираме, но това, че се говори за намеренията на Румъния, просто затвърждава тезата, че рано или късно от Украина ще остане, да не казвам много малко, но малко от това, което е в момента. Всеки накрая ще дърпа от всякъде от тази държава. Всички тези брюкселски приказки за солидарност и за подкрепа просто ще отидат в канала и ще бъдат забравени, когато се стигне до там да се дели Украина, защото имам съмнение, че Русия би била склонна да раздаде парчета от Украина, защото в крайна сметка, ако тя е победителка, натам вървят нещата и победи в тази война в Украина, тя ще е тази, която ще казва да или не. Разбира се, и от другата страна също ще и се казва да или не, но знаете, че като победител, думата на победителя тежи много повече. По това направление съм склонен да вярвам, че Русия по-скоро би дава парчета от Западна Украина на държави като Унгария и Полша, отколкото да ги остави в една независима Украина, която е пряко, директно управлявана от Брюксел и Вашингтон. Най-вече Вашингтон. Така че това е моето мнение по този въпрос. Продължавам с изказванията на Боян Чуков. Преди падането на Берлинската стена, Западът беше икономически силен и страните, които бяха откъснати от желязната завеса, виждаха атрактивни икономически ползи от присъединяването им към НАТО и ЕС. Сега е точно обратното. Всеки, който остане в болния ЕС, е принуден да извърши икономическо харакири чрез масови строги икономии, миграция, налагане на умишлено икономически вредни политики и така нататък. А всеки, който се присъедини към руско-китайския блок, веднага получава икономически тласък и растеж,
чрез истински партньорски търговски отношения. Тук, разбира се, този блок руско-китайски става въпрос за БРИКС. Сумати държави искат да влязат в БРИКС. Някои ще кажат, това са бедни държави, слаби държави, не знам си какви държави. В този съюз иска да влезе една Аржентина, която е 50 милиона. В този съюз вече е Бразилия, най-голямата държава в Южна Америка и по територия и по население. В този съюз вече е Иран. Тук хората в Европа не трябва да забравяме, че Европа не е света. Европа не е света, Европа е в жестока демографска криза. Европа е пропита от сексуална пропаганда, която раздира тотално европейските общества. Чисто военно Европа разполага с две ядрени сили, които могат да окажат някаква, да кажем, някакъв минимален натиск на Великобритания и Франция. Германия е демилитаризирана, реално. Държава, която би трябвало да представлява военен колос, ако искате Европа сама по себе си да представлява военен колос, вие няма как да имате една слаба Германия и да се надявате Европа да е супер силна. Това е истината. Такива са моментните геополитически истини. Преди време наистина Европейския съюз и НАТО изглеждаха по различен начин, защото Съединените щати изглеждаха по различен начин, да си го кажем направо. Самите европейски държави, говоря за период преди 20 години, например, самите европейски държави изглеждаха по различен начин. Самите лидери на европейските държави изглеждаха много по-стабилни, по-уверени, но с годините вече нищо от това не остава. Европейските лидери са слаби, европейските лидери са способни да оказват натиск само върху държави като България, Македония, Босна, Албания, Румъния, дори вече една Сърбия, не съм сигурен до каква степен може да се оказва натиск. Да, може някакъв натиск да окаже на Франция, на Великобритания, евентуално Германия, но ограничен натиск, защото там вече насоките са други. Не съм сигурен, че сърбите умират от желание, както преди 20 години да влизат в Европейски съюз. А за НАТО въобще да не говорим там, това, което се случи на Сърбия чрез НАТО. Така че господин Чуков е абсолютно прав тук. Няма какво се лъжим. Европа отслабва, защото се е облегнана на САЩ. Тя бе принудена, разбира се, да се облегне, но това не означава, че не се е облегнала. И сега, когато САЩ върви надолу, надолу върви и Европа. И ще добавя нещо последно, преди да мина към следващия цитат. Тук господин Чуков отбелязва за икономическите направления, която трябва да следва една държава. Ами вижте България и мисля, че ще ви стане ясно за какво и да реча. Как е ограничена нашата икономика. Знам, сега ще кажат някои, високата корупция, първо, второ, трето, манталитет, не знам си какво. Хора, това са фактите. Икономиката на България от тогава до сега, ако някой каже, че е доволен от българската икономика в състоянието, в което се намира, и съответно да каже, че Европейския съюз няма никаква вина, просто няма да говорим на един език. Продължавам с следващия цитат. В момента всичко зависи от това колко решително Русия ще приключи с Украина. Ще успее ли да преодолее корупционния батак в Министерството на отбраната и не само. Ако Русия не може да победи Украина напълно и бъде принудена отново да сключи някакъв договорняк в стила на хасавюрските споразумения, то тогава тя значително ще укрепи позицията на Брюксел и способността му да продължи да доминира в своята армия от васални държави, към която принадлежи и нашата страна. Но ако Украина напълно се срине и Русия постигне пълна победа, то тогава можем да видим ускоряването на огромни промени в Европа. Сценария за руска загуба ще бъде катастрофален не по отношение на Европа. Този път няма да кажа това, макар че ще има силно въздействие върху Европа. Но за нас като българи, и това ще означава, че за нас като българи ще е загуба, понеже една държава, която споделя същите като нас религия и писменост, ще бъде унищожена или ще върви към унищожение, и то по ускорен начин. Това ще е жалкото, това ще е удар по православието, по, както казах, по самата писменост, защото вижте, в момента православието, не искам да казвам зависи, но подкрепата, която получава от Русия, е изключително голяма. В крайна сметка това е най-голямата православна държава. Ако тя загуби, никой не може да ме убеди, че това няма да бъде удар по православието. Но тук вече човек трябва да има усещане и разбиране за самата
религия, за самото православие, за да може да ме разбере. Защото има много хора, които гледат на това нещо като нещо второстепенно и съответно не го включват в цялостната картинка. Това е нещо много важно. А сега ще ви представя и последния цитат и след това приключвам. Например, силно отслабен Европейски съюз, доведен до паника и хаос, което ще накара много второстепенни актьори да поставят по въпрос своите дългосрочни ангажименти към настоящия все по-патологичен антируски вектор. През следващите 5 години авторитаризмът в Европейския съюз ще продължи да се задълбочава, демокрацията ще става все по-бутафорна, а европейците все по-объркани. Брюксел ще става все по-отчаян и по-деспотичен, все по-грубо ще се опитва да наказва суверенизиращите се държави членки на Европейския съюз като Унгария. В крайна сметка, тази негативна тенденция само ще отслаби още повече Евросъюза, докато страни като България ще изпадат в все по-дълбоки икономически и социални сътресения. Призивите за интеграция на Западните Балкани в Европейския съюз ще звучат по-скоро като неудачна шега. По отношение на това, което господин Чуков казва за авторитаризма, аз ще се съглася, като ще вметна нещо допълнително. Авторитаризма няма как да не се засили в Европа. Такива са моите наблюдения. Той ще бъде, разбира се, консервативен авторитаризъм. Либерализма ще започне да губи все повече почва под краката си, но имайте предвид, това не означава по-добро бъдеще за Европа, несъмнено. Защото заедно с това всичко, което виждаме, сами знаете какво правят и развиват нелегалните мигранти в Европа. В едно от предните видеа бях споделил мнение на Андрей Фурсов, където той казва, че ще видим мюсюлмански и африкански анклави и заедно с тях националистически движения като противовес. Аз съм склонен да се съглася на това и отново ще го вметна, отново ще го кажа. Ще започнем да виждаме все повече националистически движения, които да се развиват паралелно с тези опити за създаването на автономни мюсюлмански африкански държави. И тук говорим държави вътре в Европа. Разбира се, този либерализъм, аз казвам, че ще започне, това е моето мнение, ще започне рано или късно да започне да губи почва под краката си, но това не означава, че нито ще се случи веднага, нито пък по някакъв много ускорен начин. Ще се развиват процеси, които ще се самоизключват, т.е. ще бъдат като остриета едно също друго и това в крайна сметка много ще напрегне допълнително Европа. Разбира се, това, което неолибералите ще правят, е именно да натискат пък консервативни хора като Орбан. Рано или късно консерватизма може да придобие такива форми, че той реално да започне и да се бори физически, дори ако щете, с неолиберализма. И пак казвам, това на фона на опитите да се създадат автономни образования, било то мюсюлмански, било африкански, вече ще бъдат наречени както е угодно за случая. Т.е. ще се опрът на дадена основа, защото може да не е конкретно на мюсюлманската основа, макар че тя ще е реална, но може да не бъде реално представена. Тук ще приключа. Благодаря ви, че ме изслушахте. Пак казвам, ако искате да прочетете повече от Боян Чуков, може да го направите в неговия телеграм канал, в описанието под това видео. Ако искате да подкрепите мен и канала, може да го направите като се абонирате, разбира се, за канала, да оставите харесване, коментар. А вече за допълнителна подкрепа, финансова, знаете, може да го направите чрез Patreon и други начини. Линковете за желаящите съм ги оставил в коментарите под това видео, има ги също и в описанието. Благодаря ви още веднъж, че ме слушахте и до следващия път.